Здравейте! Както вече знаете, аз съм Виян Кисьова и днес ще направя второто си видео, защото от много скоро съм влога, което ще бъде двата типа момичета. Първи тип. Здравейте! Какво ще обичате? 2 порции пържени картофи с много с бял сос, майонеза и кетчуп. Втори тип. Здравейте! Какво ще обичате? Една редена салата с много малко сол. Първи тип. Момичето, което плува ето така. Втори тип. Момичето, което плува ето така. Първи тип. Момичето, което сяда там. Втори тип. Момичето, което сяда ей там. Иха. Първи тип. Време ми захранавайте. Иха. Втори тип. Първи тип. Момичето, което яде ето така. Втори тип. Момичето, което се храни така. Първи тип. Момичето, което се бърше така. Втори тип. Момичето, което се подсушава по този начин. Благодаря, че гледахте видеото ми. Това бяха двата типа момичета. Благодаря на сестра си Виян Кисьова. Това е сестра ми.